И здравейте хора, днес снимаме клип, който ще опитаме 3 вкуса на лавабер. Ето ги. Xmas Magic, Santa's Cookies и Frostbite. Първо мисля да започнем с Santa's Cookies, ще ми мириши на бисквитки от капачката. Да, мириши ми. Готово. Как мириш? Той не е отварянето и нещо. Не е отваряне. 15 часа след ще го отварям той нещо. Готово. И едно. Опитваме го. 1, 2, 3. Яко е. Накрая има вкус на бисквитки. Да, накрая има вкус на бисквитки. Втория мисля да е Frostbite. Мисля и за последно е Xmas Magic. Frostbite. Сега пак ли ще стане като на Santa's Cookies? Не стане. Опитваме. 1, 2, 3. Почти същия като на Berry Blue, ама Berry Blue същия почти, ама добре. Добре. Еми хора, и опитваме Xmas Magic. Отворих го и опитваме. 1, 2, 3. Това е като... Не е нещо като... гадост. Аз не знам какво е. Не че е гадост. Това е с ябълков штрудел, канела и ванилия. Добре. Сега да видим всеки, като е с ябълков штрудел, канела и ванилия. То е с напитка с аромат на боровинка и лайм. Това е боровинка и лайм. И той с бисквитка с добавени витамини. Само с бисквитка е това. Най-много да кажа ми харесва Santa's Cookies. След това идва Frostbite и накрая Xmas Magic. Ето така ми харесва. Най-голямо до най-малко. Ето така. И хора от мен. Чао!